добре, да входил, пуснах стрим, така, зоти. Да, бях някакво зоти, не знам, не знам, Да, всяко си. Няма да сложим в мен сега. Чай, зоти, седам, дай ми една минута. Окей, okay, Злати. Ти ли ще ме канеш или аз? Чакай, те споко. Овертайм матч пойнт. Оа, ворда! Ботки, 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 ботки. Да, и говорихме за TikTok, така че. Колко човека те гледа? Но. Чек, ако бе гледаха, щях да я почва 23 абоната. Чек, буквално видеята ми имат средно много гледания. Средно, средно обаче. Ма нямат коментари. Средно, примерно има 20 гледания повечето. Браво. Много вързан син, да знаеш. Не пичам. Не, не мисле. Не за первезни неща. Не, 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 не. Само перверзно не мислете. Какво беше? На касо? Не, може само като го е, като я да натискаш R2 на това, като ти удреш. Сега, ако Бончо пак е почнал много... Майко... Какво се случи? Не, аз не мога да за първата. Еми, аз почвам това. Излиза ми някакво видео как някакъв за 60 дена построява... построява басейн в гората. В Африка. В Африка. Да, я ти построи басейн за 2 часа, не звучи много лесно. А за 2 часа няма да си намеря инструментите. Да, има най-добрата лаут.
Oh! Давай. Така не разбирам какво ти е за Valorant. Valorant? Коя кръвна група съм, Нутела? Те или не мен, шо не ми излезе? Супер Марио. Оле, не туно! Let's go to Tokyo, Black Manu! I get those goosebumps every time. I need a Heimlich. Обичам демокрацията, всички мразим Тачър. Тача. Ти не знаеш кой е Тача. Да, место е брокнат без този, ей кок. Не, место има яко оръжие, ама сей кога малко не съвпадат. Така да ги. Средно. Един следиш кой знам сега за Fortnite, че има траба в лобито. Тия Minecraft ли игра, бе? Еко! Ма бате еко! Защо? Е, гледат ме! А, в това съм аз, чай малко. Не. Саднах се, зарадвах се за един момент. Да, да. Ми те забавят и атакарите, те, това е смисъл. Чай малко, чай. А, това колката ли е, бе? Like a light. Няко, зад тези малко като I'm gonna say the N-word. What can I say? Expect the N-word. Защото са луди. Не знам, можеш ли да я слушаш? Ми браво. Дронче.
Лигавайте ли се в час? Много гати сме от тъния въпрос. Аре бе! Не бе, не барикадирайте ме, момчета! Аз тали трябва да ходя горе, това ми е задачата. Аре да си ходим точно така. Ние играем ранкт. Е, ранкта е важен. Поне ранкта не печелим точки тук като сме в... Ами гаш, скар! Чай малко. Чай малко. Аре, умри бе! Зоти, бегай! Изкараха ми ангелите! Ти ли си папа маестро? Ето, чай, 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 чай! Бе, ще пуцна теб! Тута... Ой! О, мале човек, трябва да видиш реплея на това, трябва да го видиш. Не знам, ама го хеднах. Направо го нокаутирах от живота той. Нокаутирах го от този живота. Да, точно между ушите. Не между ушите, между ушите. И между очите става. На едно пусто е той. Или хакер е. Да, точно. На едно съм, ама се хилнах на 100. Хора, моля ви, не спорете! Просто играйте нещо. Представи си PlayStation парта да имаше Mute Jump. Бокс файт. Чао, да те няма, не искам да те виждам повече. За тапки от висша класа, майко! Не знаех, че и вилая ми се чупи на електрическо. Майко, това, Дончев, това ти го шервам. Това трябва да го изгледам задължително. Просто искам да го изгледам. Не знам, ама просто ме изкейфиха за тапките от висша класа. Ебе! Майко! Мале, патейто е има! Аз нямам патейто е, отказвам да приема. Как не го пръскам тоя, бе? Айде, умри! Чай малко. А, що те Blackbeard? Джакао? Джакао, джакао, джакао. Джакао отвън.
Много хуй, много хуй, много хуй пожелания взаимно. Направо. Блеми! Ти защо не ги оцелвам, бе? Не знам, човек, ама Blackbeard ме направи на нищо. Какви глупости, бе? А, хачвет. Майко! Майко, човек, той как не я уби? Как не я уби? Поне да беше даунал. Той няма ги види. Да, бе. Взема да от... Ако вземе да оцели, ще е ху. Точно игра с помпата и поне да не е със заглушител. Иначе... Дай мини или бегай. Е, време за къвги. Окей, файн. Бой. Не знам какво случва, ама. Маула Ендович. Тук имаш ли някакви хачове? 10 seconds remaining. 5 seconds and counting. Moose. Op 4 is located in the bomb. Get ready to engage. To je novo mošno. Мале, човек, това къв рост беше! Мале, това къв рост беше! Майко! Много ме кеви, човек, това беше тежък рост. Не, ще се тази. Абе, добре, бе! Да се не сдай на долка, бито! Да бе, я ти да видиш ръшна ме кореца. А не! IQ май! Ей, IQ! Айде! Спинкай! Моя Зофия? Къде е Зофия? Къде са, бе? Брат, не! Няма откъде да ги ръшна, злати, злати. Не! А, на стълбите даунах един, на стълбите даунах един, ако се лъже, нък и в не е дефюзъра. Така че ако искаш, ще уби. Да, ето я, нък, дауната и дефюзъра е при нея. Майко, човек, какво се случва, бе? Не, бе, аз. Добре, бе, как тия умряха всичките? Оу! Малет, айде. Добре, добре, Зуф. Добре, поне диффюзър е там, поне...
Ма той не знае, нали е Уорден, той не знае, че се е дропнал в гумината. Напротив, то се чува от всеки. Чува се от всеки, ма не ти го показва, че си го... Той откъде знае къде се е дропнал. Добре, оф, не, хакна камерите. Добре. Поне виждаме това, поне виждаме, че дифюзър е там. Поне знаем къде. Ето, Зофия. Ето ги, аре, Марко Меги. Аре. Марко Меги. Down to 15 seconds. Шутил да план по то, няма... Ма нямаме то, дифюзър не е в тях. Да, дифюзър е на стълбите. Беше в нък. Не, не го взеха, беше в нък. Кога го взеха? Кога го взеха, бе? Аз мисля, не са го взели. Бие ли ги? Какво прави? Не, пуци и пилат. Цайсте. Да вижда през смолко. Добре, има шанс. Моля те. Стигаре, хвори, вече. Не е там. А къде е? Не е там. Е, това беше, то нямаше. И умря от него. Добре, дай това да се опитаме. Накрая какво един да играе 30 минути, други 40 минути, накрая двамата офейкаха. А, не офейкаха. Чай, моля да поканим Злати. Той е лев. Не знам. Тук си. Значи това са стана разпределението. Дест. Зати, какво искаш да пие, не? We need to locate a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Drone has located a bomb. Big. Oh, to si ma. Tačanka. 10 seconds before insertion. 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Ръшкът ни. Да, чувам те. Майко! Хубаво направи един. Чакай, имам идея. А не, чай, това е смотрена идея. Окей, бат е джакал. Направи нещо, браво. Няма духо, ала. А, браво. Аз дори не помня хачовете докъде водеха. Не, то няма. Не, няма хач. Орикс. Кой това?
Чай, малко. Не! Каид, който беше невидим. И мен беше невидим, човек. Е, браво. Аорикс е на супер малко. На супер малко е. Ча, бихме, айде поне. Drone to locate a bomb. Nico. É важен ентусиазма. Your drone has located a bomb. 10 seconds to insertion. Drone has located a bomb. Insertion in 5 seconds. You found a bomb. Boom, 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 boom. I want to in my room. I want to get together. Or now it's just not ever. Boom, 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 boom. Going in. Как вез мога да ти бърже? Опа, опа, нет, нет, нет. Времат как Амира и бандито Дорито. Така че се очаква да има нещо сериозно. И това е злати. Злати чай малко. Какво беше? Сега някакво прасе го заклаха преди малко. Разбирам те, злати. Чай, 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 чай. Навлизам тежко. Рязка. Дай смърт, бе! Как та? Как? Не флашват ли? Не се ли флашват? Как не се флашва това, бе? Аз колкото е? Това епилепсия ще да му направя, ако не бе... Маста. Down to one friendly. All friendlies have been eliminated. Seriously, but
Добре, нищо, нищо, нищо. Имаме още шанс. Трябва да направим победа. Трябва ни победа. Да, живи, да. Е, искаш я пром сега да игра с номад? Или всъщност не, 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 не. Да, касим се чето. Чак! Кой бе? Давам. Кой е то олигофрен? Фейк иво. Имуртел цъка Фортнайт! Защо всички цъкат? Защо всички цъкат толкова в Fortnite? Чека, единственият дев, който ще цъка в Fortnite за този месец, ще бъде просто за да видя евента той е там. Каква шега. Лънчпад. Located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Убиха някакъв от нашите, нали? Мале, мале, мале! Найди уръжка! А, Злати, ти ли умря, бе? Аф, ти си жив. Тъпата тачанка е там. Не бе! Човек от две страни и смотани Орикс отвътре и епичния видео отвън. Ето Фюз направи нещо. Браво. Браво, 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 браво. Моля се. Ти кой бе? Майс? Имаме дрончета и на двете. Опа! Найджил, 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 Найджил! О! Найджил, моля те. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secured. Аре, дай, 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 понтвай, понтвай, понтвай. Ма то, ето го! Не. Чай бе, то е видео, аз не мога го видя. А, его, его, его. Дай, моля те, вярвам в теб. Айде бе! Айде! Добре, сега трябва да се сте... Моля, той има 9 кил, човек, аз са видя. Браво на нашия човек, той е... То спаси играта. То ни спаси играта.
Не. В смисъл, за кое да не бе яко? Да бе, Шаолин де, иди шамар и си мъртъв, така ли? Или направо ако може да се телепортира и да ти... А, да, щупи покрива направо. Нямаме ли Орикс? Той чупи стени и се качва. Това ще е най-опи оператора на планетата. Ми, чупи барикари, т.е. бандити и къйца. А. Окей, злати и аз стоим на другия край на мапа. Браво бе! Сега ще си някой оператор да пише на Баба Яга. Браво бе! Две хетки подред бе, човек. Ти къртиш мивки без почивки. Се раздаш! Аз имам два, ама какво? И съм умрял почти всяка игра. Оф, чай. Стормисто, окей, имат бъковица, имат бък да шумък. Това ще помогне. А къде има някой? А къде има хора? Нък! Не бе! Чак да я убия. Тя е на 50 кръв. Горе-долу. Малко повече от 50 кръв, да кажем 55. И е на главния вход там, където е покрит. До стълбите беше. Ето я, да. Дронва в момента, само да ти кажа. Тара да моля. Значи нък дронва. И не сеше да дочне камерите. Какви са тия звуци, бе? Не, бе, вече се прави череве, ма. Ама, ето, нък, ето я. Пак дронва. Да, само дронва, бе. Да, и двамата са в коридора. Нямам камери за там. Тъпо. 15 да, защитай, нямам камера за коридор, имам само за коридора пред това. Нямам други камери. Не. Браво! 4, 3, 2, не бе! Че да, той е баен в мозъка. Сета. Добре. Аз се усрах, не трябваше да пиквам. Ако не бях пикнал нък, щях да оцеля. Не трябваше да пиквам, това беше моя грешка. Do
Need to use your drone to locate a bomb. That is спокойно. Да се стегнем. Нека да стегнем. Ако съм на втория теж съм много доволен. Ох, разбира се, че няма са тук. Ето ги. Айде, папа Найджил! Идваш от туалетната ли бе, моето момче? Ама са там, където бяхме и ние. Да, там са. Ох, имат мира. Зато ще пикае. Зато ще пикае. Не знам, ти му се пикае, това е напълно нормално. И като ги локетна да ги бием. О, ти има слайен ли? Чай, Злати, Злати, дронвам ти, дронвам, дронвам. Абе, не влизайте всички идиоти, бе! Тия пикват, бе! Чай, Злати, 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 дронвам ти, дронвам, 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 дрон, дрон, дрон. Чай, значи вътре, вътре е бандити мира, вътре са бандити мира. Еби, мерси. Нещо синьо там, сине. Ти ли цепиш? Искаш ли да ги флашна? Чай, Злати, опа, бият ме, бият ме. Окей, Злати, Злати, не гледай. Не гледай, не гледай, в момента, гледай, окей. Аз дали не ги виждам. Добре, аре, пускам ги, ето. Аре да мрете бе, умирай! Не, бандит, бандит го блокираха! Маестро, а, кайт, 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 аз пък бандит бе. Да, окей, айде, айде. Айде, браво, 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 окей. Окей, сега се раздадем на макс. Аз се раздам на макс, човек, ти какво смиш? Къде искаш? Та няма да... Чай, искаш ли на лап? Добре, дай трон рум тога. И ще ги убиеш всичките. Не, ще умра, цено са мили през 300 трон. Не, то на стрима се чува така, както се чувам аз, така че не би трябвало да е чак така. Добре, сега то пъч ще се опитам, не ще опитам, а няма да пиквам разни идиоти, тъй като аз сам си влизам в собствените капани, така. Тъм ли тук някакви хачове? Мине. Злати, реинфорсни и това. Че бандити кайт трябва да поемат тия. Фокво. Мале, виджио, виджио, добре, че си бърз, че иначе... Ей...
Моля биджи, добре, че си горс, че иначе не знам как ще разсе справя с теб. Не, няма мина. Няма мина. Айде да ми. Който беше там, няма мина. Ко там? Фу пешачката. Майма тинк. Монтания! Ще направя самоубийството. Yes! Монтания! Бък! Бък има и бък и капитал! Бък и капитал! Бък и капитал са там! Бък и капитал! Но, но, капитал е под... Е нагоре-долу на 30 кръв. Да, Монтания. Според мен само жертвата си струваше за Монтания. Тръгнах към теб, тръгнаха към теб. Е към Ато, де. Тях е дифюзера, само да кажа. Той беше... Да, его капи... его капитал. Това тук сега е капитал. И ако не се лъжа, в него е дифюзера. А, той е тръгнал към коридора. Окей, okay, нещо друго. Его капитал. Да знаеш. Така. Добре, е сега. Нали се играм? Айде бе! Айде бе! Бък, бък и Зофия са отпред. Бък и Зофия. Сега това, което ти скемваме е бък. Е, щупиха камерата обаче. Добре, ма браво, тия трапове. Злати участи, това ще помогне и на нас за нашата кун. На Ай, на Ай! Бък е на Б, тя е на Б, де, не, не, не. Бък е на входа на Б. Мали... Е, там на входа са, на входа на Б е Бък. Айде! Уху! И там е Зофия. Да, там е Зофия. Не, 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 не. Злати, остави да, остави да влезе. Остави да влезе. Добре, отиди хилни наш. Айде! Айде, бе! Браво! Най-накрая да победим един ранг! Айде, човек. Нали сега ще изиграем още един? Айде. Човек, това беше толкова тежка битка. Аз стримвам на Rainbow. Уху! Знака. То ми е под... Мале 7000 точки. Айде, Silver 3! Е, сега обаче поне върни в лобито, поне върни там. На мен от 25. Дончев от фейк. Ако злата дойде преди мен, където че също дойде.
You remember the good old days when you can't play. What's up, man? What's up, Tony? Да.
пратят трите музики. О, пасите. Чего? Но, пасите. Бас, кои бе? Мен не ми да си гледам със звук, който пък е. По твоето пък е. Какво беше това, бе? Да, но ясно, че стримам. Давай, имам 30 минути. Те часа я гледам стари стримове, тъй като... Да, направо ми е... Окей, тогава. Фокс Тилян V8. Фокс Тилян. Бамват блиц. Нисо. Never gonna give you up, never gonna break you down. Искам да чуя как си се чул на стрима. Просто звучеше много брутално, някакво. Нула. Не, не го чувам. Тъпо. Зад явно не се чуваш много силно на стрима. Зеха ми. Не. Не знам защо. А, човек, сега трябва да цъкам. Салибай! Кака мира? Кака мира е добра съдба? Кака мира е добра съдба? Кака мира не е добра съдба? Protect the bombs. Хуто на тази. Алибича е малко по-бързо от видео. Е, всъщност може да си. Споко де! Още направи, имам една много яка идея. Готов ли си, Зоти? Гледай сега. Кърти, идеята ми кърти, човек. Тъй като съм пич, си метнах призмата отвън. И сега ние идиоти би трябвало да я виждат. Е, мой да не са идиоти, кой знае. Бък! И пада батерията на джойстика!
Човек, появи се бък и ми падна батерията на джойстика. Мислиш ли? Тъп. Бък е при мен. Човек, дори не мога да си сменя джойстика. Не. Искам он идиот да ме убие. Ой, какво да правя? Бягам. И сменям джойстика. Чай, моля се това да ме пощади. Чакай малко. Почти съм готов. Окей. Оня не ме оня май дори не влезе. Което означава, че е смотан. А не, влязал е. Фак. Аз съм на втория етаж. Ти къде си? Да, знам, че си в гаража. Очевидно си в гаража. Ма някъде... Ох, ес, някакви дисконектнаха. Откъде? А, от други си. Вътре, чай малко, идвам. Какво? Мале човек, как им връзва на тия толкова мощно, не мога да ти кажа, човек. Просто... Не знам. Мислиш ли? Плантна. Бък е на малко. Под 5, под 20 кръв е. Не е там. Ай, вътре е имало някакъв този. Перфектно. Огня. О. Чек, то видео не направи ли нещо видео? Един кил. Е, край се, тая толкова не кил. Само ако го убия и това е. Пупо. Трябва да играя явно по... Не знаеш на кой звъниш, нали? Да. Нищо. Чао. Окей, сега с видео ще се чувствам много по-добре и няма да се притеснявам за дрончето. Аз си използвам второто си оръжие. За какво ме да си използвам? Чакай, импакт, да метна импакт. Зати не, махни се, чакай, тръпни. Можеш ли да минеш така без да клякаш? Тъп. Идвам. Някак пълните мазници бак. Ема кой ме гледа бе? Веднъж разбрах така, че ме беше гледал братовчетка ми и тя не е смяла да каже, че ме гледа, обаче не. Ай, не разбрах защо. Поне не беше сложи защита на обратно, щеше да е по-полезно. Браво бе! То не го спал пикнати на това му взе живота. Леко. Да, ама повече дете да спам пипка със същото място и то ще каже. То ме спам пикнал там. Явно вече ме бие.
Да, спам фейк казал. Е, бате! Не, на първи етаж. Не мога ти обясня, защото пота се води. Да, на входа на първи етаж. Те нали са три входа. Един е главен и другия в страни там, където е едно малко коридорче. Да, чакай, не чай малко да ти... Да, е точно тук му би пък. Добре, дано да бим. Е, той беше вътре вече. Не, не си. Там че нямаш. Оп, значи са горе. Я видя дали имам камери. Не, имам една за теб между другото. Имам една, на която гледа теб, ама това няма да ми помогне. Долу, така... Мале злато ти се раздаваш тая игра. Те... Чек, чупили са само една, ма пак тия не ми помагат. И тия на Валкари са чупили една. И гледам само теб и е тоя коридор, където ти сега се намираш у него. А, окей. Това са ти... Опа, чувам нещо. Е, браво. Е, два ме гледат, човеке. Това е магия. Айде. Окей, сега трябва да стегнем. Не, че не е. Е, ти просто излезе и куп хедна. Окей. Добре, как този има толкова бързо видео? Да, вземем видео. В принцип, мога да играя с него, ама... Гле, има 4 кила. Той направи 2 кила с него, ама... Да, добър е. Всяка една игра тука ме срещам. Не, не, дей да спам. Аз няма да си хвърлям. Тя къде каши да си метна това? Призмата. Защото мога да си метна призмата и да... ги измамя след едно. Да мет... Чай си да отида най-горния етаж, където бяхме преди малко на бомбата и там да си хвърля едната призма, така ли? А, окей, сега отивам. Оп, все тая, няма се занимавам с тия дрончета. Не, чай да не искам да се усирам. Ай, тя нали е либе бърза. Дай. Окей, злати, айде, мятам го. Че, аз къде го метнах, човек, аз това го метнах на спауна им. Това беше много смутно от моя страна. Е, тук има един. Да, бе. Ти убили някой? Да, бе. Бе, ти къртиш! О, сега има едно място, където мога ги спал пикнем тия. Чай. Най-горният с прозорът. Да, най-горният прозорът, идиотите. Аре, бе, Джек, не мога ги спал пикнем, бе! По 10 кръв! Как ги оставам по 10 кръв? Това не мога да си го повера в главата. 5 пъти подред оставих някой по 10 кръв. Ти къртиш, аз не мога да направя един кил, но съм готин. Не. Те, мале.
has located a bomb. Чай, защо коментарите не се виждат? А, не, не, няма така да гледа. Как го каза това? Да, looks like I'm dead, mate. Ой, моя кутия. Дай, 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 дай! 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 Не, бе! Не, остана му една стотна! Но то не е там, той види на стотите. Тъп ли си да те попитам? Оф. Да, тъп е. Как? Не, не, дефюз, дефюз, е. Вау, добре, добре, добре. Не, не, може ли да го? Не, май не го. Май няма. Не! Не, бе! Много се забави, трябваше пред код... Трябваше, ама кой да се сети? Аз бяхам те. Ами, да, как не си сети? Къде си е слънце? Добре, бе, как е и водя? Чудно, бита пъта на... Нула пункт. Добре, дай. Брат, той един път ми се... Това би като ми глин, сега се бъде пъта. Ето аз след малко се спирам. Да, но се пак. We need to locate a bomb. Добре, Бой ми каза да си рестартирам стрима, защото не ми ги показа кой ме гледа. Обаче според мен аз просто съм цъкнал някаква настройка, чай малко. Sharing. Sharing and broadcast, чай малко. Broadcast, точно. Не. Е, смисъл, даже Бой ме гледа. Даже Боби ни гледа. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Тре, Боби, поне чуваш ли ме? Поне чуваш ли там стрима? И защо никой не чупи тази смота на камера? Нищо. Само питам да ме чуваш. Турцете е оттам, някой ще се опита да спаун пикне. Окей, чуят ме. Пред тия сак по-простраха това всичкото. Не, няма с какво да го щупя. Не ме гледайте. Добре, то тачър, тъй като е тежък биг брейн. Чай малко. Не бе, тачър, тачър, тачър ме ти та идиощина. Еее, майко, верно ли бе? Открихме. Открихме Америка с това! Как?! Гризмод. Майко, уееее! Айде! Няма ме биеш. Неееее! Неееее, пакта! О! Браво. А, окей, ти поне не си умира. Айде! Уху! Бой! Колко на колко? 2-2. Бой! Ай, поне да станем Силвър 2! Злата ти, кой ранг си? Окей. Тия Q е от Тио и Q е... И QT Лукас са гърда, добре.
Thatcher, Termite и Маврик. Да, Thatcher, Termite, те двамата се чудеха малко време, какво на... Е, да, може да. По принцип може да, но... Е, бе, зависи. Най-вероятно ще са най-горе. Но има шанси да не са. Да, горе са. Да, те лижени и това си флексват. Йегър. Йегър! Оф, това не ме кефи. Бандит. Ето бандито. Айде! Не е много яко, де, ама айде. Ще спаун пикнат. Те няма да спаун пикнат, е. Опа! Яба! Да. Да, чупат прозорците. Аз влизам. Но ме кефи е така, като вляза и умра. Окей, Злати, кажи ми какво се случва. Аз тук се опитам да се... Оф, ти умря ли бе, добре. Да, ще спектите ми то. Добре, аз така ще си поправя, ще се оправя настройките на това, да видим. Broadcast, видеоклип. Не. Broadcast. View comments. Options. View comments. И ми е празно. Те се са убиват раз. Пропагат се гръв. Е, поне да си дах Кио Део и оня Лукас. Директно мина, не го интересува ни. Да. Е, на нашия кърти мивки без почивки. Какво направи? Те имат клеймор, те са сложили клеймор на стълбите, така че... Единия да пази го толкова. Айде бе, Маре, той има някакъв божествен ейм. Fortnite ли чух? Ама ще чух Fortnite. Let's play some Fortnite. А бой горе долу колко добре се чуват другите. Що не игра с Smoke on the Ink? Спомня да игра с Smoke on the Ink. Не мога да виждам през тях ни нищо. В принцип да, чуят хубава, ма пак. По-обре според мен е по-обре да си запазя. Ай, дай ми тоя дифюзър. Като така си го подмяташ. А, от тия па не е предобър човек. Ние? Той сигурно е по-добър от всякога.
па, някой тук хвърля. Тук се спаун пиква. Просто го усещам. Е, не спаун пиквата, ама да. Майше, ей тук сега, ако го имаше Боби, ще да играе с хибани, ще да им разкаже играта, ама... Метна граната, ама... Имам идея, ама, опа. Откъде бе, мози ли е спаун пикнал? Чек, не видиш, че ти я направих играта, аз какво съм направил, само съм умрял. Всяка игра и това е. Аз тоя ранг се усрах. Тежко. Миля беше супер мощен, той беше супер смотан. Айде. Кю, кюел, дел. Браво, хетка човек. Мощна хетка. А, фок е бил. Дай, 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 айде! Окей. Okay. Ай, надявам се. Чек, аз да мисли, помисли, че то наше ще умре. Е, тък му в 10 часа, човек, тък му. Уху! Да видим. Айде, Силвър 2. Какъвто бях начал. Зад утре вдигаме на... Утре гледаме Гол 3. Да, но. Е, утре ако почнем в 7 и направим няколко ранта победи, ще е хубаво. Да. Е, Саше, интересно.